Руж за 100 лева срещу руж за 10 лева. Нека да ги сравним. От тази страна на лицето ми ще нанеса от ружа на Dior, който е в цвят 001 и е страхотен. Много ми харесва този бледо-розов цвят. Мисля, че стои страхотно и на мен ми е много любим. Това, което най-много ми харесва е, че самият руж се надгражда много лесно и се разнася с лекота. От тази страна ще нанеса от ружа на Catrice. Това е едно от най-новите им палитри Duo с кремообразен и прахообразен руж. За целта на теста аз ще нанеса само от прахообразния руж. Този е доста по-пигментиран и според мен се надгражда и нанася една идея малко по-трудно. Мисля, че цветът е много сходен. Според мен, дори бих казала, че е еднакъв.